От тук до края на това издание на Арена Футбол ще ви покажем някои любопитни интервюта и ще засегнем някои интересни казуси. Започваме с едно нетрадиционно и неочаквано, може би, интервю с бившият нападател на Манчестър Юнайтед Луис Саха. С него разговаря Себастиан Чарлз и, както сами можете да се усетите, и ще бъде засегната темата за унази победа на Парк де Пренс през 1993. Спомням си за времето, когато бях в академията Клер Фонтен. Там са събрани едни от най-талантливите футболисти във Франция. Там учих и тренирах рамо до рамо с Тиери Анри, Никола Анелка, Филип Кристанвал и Жером Ротен. Израснах в Париж и това ми помогна много да изградя увереност в качествата си като футболист. Клер Фонтен бе специално място за мен. Играех с най-добрите футболисти във Франция. Две години по-късно Тиери Анри бе трансфериран в Монако, а след това и повикан за националния отбор на Франция, където спечели световното през 98-ма. Всички ние знаем за неговата богата кариера. Ти прекара по-голямата си част от кариерата в английското първенство. Кои са най-сладките ти спомени? Гордея се с постиженията, които съм постигнал. Играл съм професионален футбол. В света има милиарди хора и само определен брой успяхме да направим такава кариера. Това е привилегия за мен. Мечтал съм за кариера в Англия и Франция. Бях на световно ниво. Играх пред хиляди фенове на едни от най-големите стадиони в света. Всеки път, когато се върна назад, ме кара да се чувствам щастлив от постигнатото като футболист. С екипа на Франция имаш 20 мача и 4 отбелязани гола. Как се почувства, когато бе повикан за първи път в националният отбор? Това бе една изживяна мечта. Същата година, 2004-та, подписах с Манчестър Юнайтед и дойде поканата от националния отбор на Франция. Хора като мен, които обичат да се конкурират с останалите, винаги искат още и още. Бях много фокусиран върху кариерата си. Исках да спечеля всичко. Зинедин Зидан асистира за дебютния ми гол. Сега като се замисля, това бе едно нереално попадение. Смяташ ли, че можехте да спечелите финала на световното първенство през 2006-та, ако не бе получил жълт картон на полуфиналите? Винаги съм играл с увереност. Мисля, че бях различен тип нападател от останалите в отбора. Бях много разочарован, че не успях да помогна на съотборниците си. Този жълт картон ми донесе наказание да не играя на финала с Италия, но това е част от живота. Разбира се, да не забравяме за постъпката на Зинедин Зидан. Този исторически момент, в който удари Марко Матераци с глава в гърдите. Как се почувствахте вие, французите? Много тъжен момент за нас. Искахме да спечелим финала и смятам, че бяхме по-добри отбор. Те бяха изтощени, не можеха да бягат. Ако бях играл на финала, смятам, че щях да допринеса за нашата победа. Това бе един исторически финал. Зидан бе заплаха за всеки отбор. Благодарение на него стигнахме до финал. Нивото на игра, което той показа, бе легендарно. Жалко, че завърши кариерата си по този начин. Сигурен съм, че той до ден днешен съжалява за това. Зидан бе един скромен човек. Дължим му много. Уважаваме го и това бе една грешка. Всички ние сме хора и правим грешки в живота. През 1993 България победи Франция с 2 на 1. Тогава ти си бил едва на 15. Как се почувства? Помня добре тази вечер. Бяхме в криза, но като се замисля, това бе едно начало за новата ера футболисти. Рано или късно, неуспехите водят до постижения. Някои от тези футболисти през 93-та си мислиха, че са най-добрите. Те смятаха, че ще ни класират на световното през 94-та. Следващата генерация донесе успех за Франция 4 години по-късно, когато спечелихме световното първенство през 98-ма. Винаги е интересно, когато национални състезатели на една толкова мощна футболна държава говорят, особено за БНТ. Има какво да си разкажем. Било то за Зинедин Зидан и за онези два гола на Емил Костадинов. Време обаче да се върнем обратно у нас, защото нашата действителност не е чак толкова симпатична, колкото на нас ни се иска, може би. Какво трябва да се направи, за да бъде средата и въобще инфраструктурата по-подходяща за футбол? Ще ни разкаже Слави Илиев, който разговаря с хората, които имат власт и възможности в Пирин Благоевград. Още един клуб, който в момента не е в особено приятно състояние, но цели да подобри бъдещето си и работи върху подобрението и реновацията на клубния си стадион.